В Office ще откриете невероятно разнообразен асортимент за най-малките деца, както и за тези в предучилищна възраст. В портфолиото ни са включени множество продукти за сензорно и моторно развитие, образователни игри, пъзели, конструктори, забавни играчки, музикални инструменти и креативни комплекти и консумативи, развиващи въображението на малчуганите. Предлагаме също така различни продукти за развитие на двигателната система, игри на открито и различни спортове. Разчитайте на нас, ако търсите продукти базирани на модерните начини за преподаване. Примери за това са дървени играчки за Монтесори обучение и иновативните продукти като роботи, конструктори и материали, които са част от актуалните STEM методи. Споделяме с вас допълнителна информация относно самите продукти и марките, подходящи за деца в детската градина. Портфолиото на Engino включва конструктори, подходящи за деца над 3 годишна възраст, с възможност за сглобяване на до 10 различни модела. Продуктите са разработени специално за развитието на фините двигателни и когнитивни умения на малчуганите чрез забавна и творческа игра. Разработката на Cuboids се основава на най-новите педагогически принципи на STEM и има за цел да предостави на децата необходимия опит, умения и знания, за да се справят с технологичния напредък в бъдещето. Именно тук трябва да споменем и за уникалните комплекти STEM Labs, които освен конструктор включват и книжка с различни занимания и задачи, чрез която децата ще научат за животните, колите и самолетите. А за малчуганите в предучилищна възраст предлагаме и комплект по роботика с всичко необходимо за изграждането на малки роботи, които могат да се управляват дистанционно или чрез изключително улеснен софтуер. Комплектът е подходящо въведение в уникалния свят на програмирането. Като споменахме роботи, нека ви представим и останалите приятели на децата, които ще развият както тяхното въображение, така и логическото им мислене и ще им дадат основата за това как да кодират по-сложни роботи и компоненти. Един от тях е M-Tiny. Неговият Tap Pen контролер е инструмент за кодиране, който упражнява способностите на децата за решаване на проблеми. Той въвежда компютърното програмиране в реалния живот на децата, използвайки карти за кодиране и различни тематични блокови карти, за да насочи детето да изследва, възприема и създава чрез изключително интерактивни, стимулиращи и забавни игри. Комплектът е фокусиран върху ученето чрез игра и програмирането без дисплей. Продължаваме с робота Ботли, който също учи децата на начално програмиране без дисплей. Той се движи чрез дистанционно управление, работи с карти, които децата могат да наредят в определен ред, а след това да програмират Ботли да извърши последователността им. Той умее да завива наляво и надясно, да открива или избягва обект, да издава звук и да прави повторения. Предлагаме няколко различни комплекта с допълнителни аксесуари към робота. Не на последно място е детският приятел Dash, подходящ за децата в предучилищна възраст. Отличава се с голямо разнообразие от движения, звуци и светлини. Работи с различни видове приложения. Най-базовото от тях е контролер, с помощта на който се управлява посоката на движение, както и какво да каже или направи и как да свети. Dash поставя началото на програмирането чрез екранно устройство, като използва изключително опростен, безплатен, блоково базиран софтуер, който дава изключително голяма свобода на програмиране. Разбира се, освен модерните технологии, можем да предложим и класическите продукти, подпомагащи образованието и развитието на малчуганите. А какво по-хубаво от това, изделията да са от висококачествени материали. Марката Small Food предлага изключително богато разнообразие от дървени продукти, произведени в Германия с гаранция за отлично качество и издръжливост. В асортимента ще откриете както неща за децата в яслата, като локъри, играчки за нанизване и книжки, така и продукти за цялостно оборудване на една детска градина с детски кухни и магазини, детски инструменти, ролеви комплекти, настолни игри, музикални инструменти, пъзели, играчки за развиване на моторните умения с дейности като надграждане, нанизване, закопчаване и подреждане. Cubos е наша собствена марка, създадена специално за обучението на деца по различни теми и предмети. Предлагаме табла на различни образователни тематики, които ще помогнат на децата да разказват приказки, да разпознават животните, цифрите и буквите. А образователните карти Cubos са подходящи за най-малките при тяхното опознаване на света. С помощта на картите те ще научат плодовете и зеленчуците, професиите и животните. За по-големите деца предлагаме тестета карти с много полезна информация за заобикалящия ги свят, придружена с интересни факти. В Office ще откриете образователни продукти с марката Learning Resources. С тях децата поставят началото на знанията си по основните предмети по интересен и различен начин. Образователните комплекти по математика дават възможност на децата да научат цифрите, да сортират и броят, да учат думи и изрази чрез игра.
Продължаваме с кратко представяне на част от креативните продукти, които предлагаме. Асортиментът ни включва разнообразие от материали за изобразително и приложно изкуство, като рисувателни комплекти, фломастери, моливи, пастели, акрилни, темперни, водни бои, както и бои за рисуване върху стъкло, порцелан, текстил и различни повърхности. За развиването на креативните умения на децата предлагаме декоративни хартии, картони, дървени, текстилни, стъклени и хартиени предмети за декорация, а също и консумативи за декорация, манистия, стикери, паети, конци и прежда. За груповите детски занимания предлагаме различни комплекти с изобилие от материали за декорация. Моторното развитие на децата може да бъде подпомогнато чрез нашите продукти. С тях те могат да упражняват и подобрят своя баланс, координация, ловкост и бързина. Могат да се забавляват, играйки в футбол, баскетбол или бадминтон. За цялостното модерно оборудване на една детска градина можете да разчитате на Office One, както за образователната база, така и за мебелната такава. В асортимента ни има голямо разнообразие за най-малките, от легла в различни конфигурации, през гардеробчета и шкафчета до столчета и маси. За нас здравето на мълчуганите е от изключително значение, затова разработихме серия ергономични бюра и чинове със собствените ни марка RFG. Мебелите са подходящи за детски стаи и имат 3 години гаранционен срок. Отличават се с регулируем наклон и височина, променящи се в зависимост от извършваната дейност и адаптиращи се към ръста на детето. Нашите мебели порастват заедно с него. В собствената ни печатна база изработваме многообразие от стикери, тапети и други декорации за стена. За да превърнете детското помещение в вдъхновяваща среда, можете да се доверите на нашите проектанти, които да изработят индивидуален проект или да отпечатаме избран от вас готов дизайн. Доверете ни се за изграждането на една съвременна, вдъхновяваща и модерна образователна среда още днес.